Честито ти преди 2 дни спечели титлата на България, сега си решила и тук да състезаваш, не ти ли идва много? Благодаря ми, по принцип да, но в тениса няма много почивки, трябва така да намираш време да се възстановяваш и в това време също и да тренираш между турнирите и така. Няма какво да се направи. Миналата година, за съжаление, изгубих на финала, но тази година бях така много съсредоточена и много нахъсана и исках много да спечеля титлата и много се радвам, че го направих. Освен психически, смяташ ли, че и в техниката си станала по-добра тази година? Да, с треньора ми работиме доста върху техниката, върху тактиката и смятам, че напредваме заедно като отбор. Помага и баща ти много? Да, тате помага, за което много се радвам, че така ми има и доверие и сме всички един отбор. Той анализира ли твоите мачове? По принцип, много така съм му казала, да не говори, защото си имам, Мишо ми е треньор главен и с него най-много така говориме за мачовете, пък с баща ми не чак толкова. Я ми кажи, сега предстои този турнир, т.е. утре играеш и първия си мач в основната схема. Какво е за тебе Алианс турнир? Алианс за мен е така, от 4 години вече го играя и нямам все късмет първия кръг. Надявам се утре вече да спечеля първия си матч и да играя много концентрирано и отпуснато. Не е ли малко много? Ти днес беше на тренировка, след 12 часа или малко повече, утре пак ще играеш вече сериозен матч. Да не би да си уморена? Не съм уморена. Аз съм свикнала да пътувам толкова много из целия свят и играя почти без почивен ден, така че за мен е окей. Тук трябва да играеш финал, пък и да биеш на финала. Да се надяваме. Много ще се радвам, ако го направя на моите кортове. Ще е супер.